здравейте по дебюта на YouTube, това ще е първи епизод на моята нова поредица. И надявам се епизодите, които ще правя, да ви харесват. Искам да ви кажа, че старата поредица, която започнах да правя преди няколко дена, ще спра да я правя, защото моите приятели ще се обърнаха смените и се връщат чак към 7-8 часа. И така, първата игра, която ще играем е The Walls, макар че знам как се играе. Не, синя отбор сме. Изобщо не знам как се играе тук. Kit Selector. Това съм танк. Добре, не знам кога ще почнем изобщо. Какво има? Клас билдър, какво беше? Енчантер. Къде е танка, бе? Ето. Значи, седно мога да избера нещо друго. Навигатор. И аз не знам кой избавя, ще избера танк, защото най-добре играя като съм бял. Иска да ви кажа, че ако събера 50 сабскрайбера, ще направя giveaway на 3 Minecraft аккаунта. Може и на един, зависи. И да. Трябват ни 4 човека, за да почнем игра. Ще направя най-много 3 игри, защото е рано сутрин и съм на училище. И да. Хайде, един човек трябва да започнем. Да. След 50 секунди започваме. Не знам кое да избера. Е танк. Да, ще почнем да правя единични епизоди, защото нямаш кой да снимам. То именно не ви казах, че смените им са объркани, се връщат към 7-8 часа и това е проблем за мен, защото тогава не мога да седна на компютъра. И да. Започваме след 20 секунди. Green Team. Както виждам, има само един с зелена вълна. Всички други са червени или жълти. Това е кафе. Той нищо не прави. И да, започваме. Така, тук какво се направи? Аз сега ще ги обера. И той ще обера. Тук е за Kit Farmer, бе. Който е фермер, да си ги взима. Аз не съм Kit Farmer и изобщо не знам какво се прави тук. Просто вървя на където ми падне. Това мисля, че е като филма как беше Иза Врайго, че е така ендър, че съм младен нещо. Не. Да, значи тук има какао бинс и мисля да си направя храна.
Как се правиха бисквити, бе? Забравих. Оф. Това ще видя. Да, объркал го. Куки, така. Ари, бе. Трябва ми и жито. Давай сега. Ще убия тази крава. Защото ми трябва храна. Пънчета няма да ми стигне, ама да ям. The wall dropping in each колко секунд. Тук ли трябва да се минава или ко? Ние сме колко човека? Ние сме 4. Аре, фермере! Да, ясно, явно аз ще направя фермата. Аз ще направя фермата, макар че не съм фермер. И това не е моята работа. Ама като никой не направи. Той не че аз знам как се играе, но... Щом тук са дали семена, че трябва да се направи ферма. Брат, аз вече свърших работа, няма кой ми помагаш. Айде, мръдни се оттам, бе. Айде. Да, явно стои си бия кокошките. Как да убия? Или там май нарочно стане там. Както гледам нещо, защото имаше крава. Ето ви едно перо. Оу! Това не е за мен, ето ви така мутика. Така. Нямам жито. Няма ли кофа, е? Какво прави с тази брадва? Тук няма нищо да бате. Те там са други отбор. Ние май правим си неща и после май събием, не знам. Както гледам, това събира дърво. Бързо! И така, сега ще намеря малко камък. То остане да няма камък. 1, 2, 3. Така. Та ще ги подпукаме. Дори не знам какво се прави, защото... Щом пише Wall Dropping, значи...
трябва скоро да започне. Да, то ми трябваше само 2. Аз се обърках с кирката, макар и. Ай, сега мяла ти. Аз се пробвам да намеря и Айрон. Което за толкова малко време не знам дали ще стане. Ама ще се опитам. Това път ще направя само една игра. Защото скоро трябва да тръгвам за училище, който за мен е доста голям проблем. Макар че е края на годината и... Уоу! Бре, бата, как да скоча? Взема се забия някъде. Не! Ой, фак. Оу! Трябва ми айрона. Ще използвам дърта за да стигна. Трябва да се върна сега догоре. Фак. Аз не какво ще направя. Ето. А той мисли, че аз съм тъп и не разбирам. Вземи са гръмни. Сега. Тук ли е дупката? Да. Точно е така. Бързо. Ах, много лаги нещо. Кошо. Нямаме печка за бъл. Не, трябва да направя. Имаме много малко секунди. Което за мен е проблем. Окей, тук ще оставя. Цак. Цак и бързо камината. Не ми трябва айрон, пен трябва да го убира. И за малко да умра. И сега ще се поправим път. Ай накрая айрон. Толкова ми стига. То ми трябваше само 2. Фак. Сега ще събирам много камък, за да се кача горе. Да, и точно стана. Камънеж за обиране. Да, има. Взема този кол. Той е айрон.
И нека си изпечем айрона и да си направим меч айрон. Точно ми трябва само две. Точно една пръска и как си ги знам. Айде да камен меч да се фашкира. Знам само едно, че тук трябва да сложа вода. Е, тук има вода. Взех... Фак. Не взех кофта. Това вече се успокоим. Тук има животни, сега ще ги изтребя. Ето още кошка. Да, дядо ми ще оставя фендърчета, защото пържолици ми трябват. Фермите трябва да се оправят, аз фермите не ги знам изобщо къде са. И сме с двама в отбор, за къде играем? Няма бамбука. Малко какао вниз. Да, толкова ще набера. Няколко му трябва да се взима от тук от честа. Нашия къде е, бе? Сега ще видя. Това значи нашия копал. Дошъл тук долу, дошъл тук. Долу има много айрон. Я да изкопят. Аз не разбирам какво се прави изобщо. Значи като махнат тия стени, трябва ако да направим тук, да си изкопаем диаманти. Добре, значи трябва да се направя айрон кирка. Има много малко време.
имам няколко минути. Да, готово. Фак! Умрях. И да, хора, това е край на епизода. Благодаря за вашето гледане. И да, надявам се епизода да ви е харесал, макар че фейлнах така. И да, другия път поне знам какво трябва да правя. И друго какво да ви кажа. Това е, мога да снимам клипове на CSGO. Но в момента имам бан за 6 дена. И просто много гадно. Като махнат бана, ще почнем да снимам. И да, надявам се да ви е харесал и чао!